Здравейте, приятели! Добре дошли в канала на Гери и Сони. Аз съм Гери и днес реших да направя едно видео Q&A, въпроси и отговори, защото третата годишнина на канала наближава и реших това видео да го посвета на всичките въпроси, които може би някога сте си задавали относно нас, мен и Сони, живота ми в Корея и така нататък. Преди няколко дни постнах стори в нашия Instagram да ми задавате въпроси, които искате. И реших да отговоря на част от тях, защото въпросите бяха доста. Някои от тях са свързани с Сони, а аз в момента съм си в България и съм сама. Така че реших да направя втора част на това видео с въпросите, на които няма да отговоря в момента, заедно с Сони. И да започвам. Първият въпрос, записала съм си между другото. Мислили ли сте за деца? Да, мислим за деца. Все по... често започнахме да мислим по тази тема. Искаме да имаме две деца, не повече, не по-малко. И се надяваме те да са момиченца и момченце. Имаме си и име за тях, имена, но за сега няма да ги споделям, тъй като никой не знае какво ще се случва тепърва. Но със сигурност, т.е. може би няма да се появят в скоро време, тъй като имаме доста планове, които преди това трябва да реализираме, но някой ден може да ви изненадам с хубавата новина. Кой знае? Втори въпрос. Някога мислили ли сте да се преместите в България? Честно казано, да, мислили сме. Даже в един момент мислихме доста обстойно по и задълбочено по темата, но за сега рискувайки отново да си навлека голям хейт от някои зрители на канала, но за сега в България не мисля, че има необходимите условия за мен и Сони и може би по-скоро бихме се преместили в някоя друга европейска държава, ако решим да напуснем Корея, но и това изисква време, изисква и доста приготовления, така че за сега няма да споделям нищо повече по въпроса, но може би и това заедно с децата скоро време ще ви го споделя. Трети въпрос. Кое беше първото нещо, което те шокира, когато пристигна в Корея? Първото нещо, което ме шокира, може би няма да е типичното, което шокира повече чужденци, тъй като тези, които ме следват от по-давна, знаете, че аз съм била, че аз бях фенка на тази държава доста преди да се запозная с Сони. Нали, интересувала съм се следователно за нещата там и не бях толкова изненадана по отношение на храна, не бях толкова изненадана по отношение на характерът на корейците като цяло, макар че това е доста субективно понятие. Първото нещо, което така доста неприятно ме изненада, беше тези въпросни мотопедчета, които правят доставки в Корея, тъй като те са доста... Тези хора, които живеят в Корея, ще ме разберат. Тези хора не спазват никакви правила по пътищата, не спазват никакви ограничения, могат да карат по тротуара, в следващата секунда минават на пътя, след това отново минават покрай тебе. И в началото бях... Постоянно имах чувство, че някой ще ме блъсне, че нещо ще се случи и бях доста шокирана. Да, може би това беше нещо, което определено не го очаквах. Вече на по-късен етап си обясних, че това може би е по отношение на това, че хората бързат да доставят въпросните неща на адрес, няма време. Но наистина е доста страшничко усещането, когато си на ей толкова от тези въпросни шофьори и просто не знаеш къде ще минат, кога ще минат, ще те оцелят ли, няма ли да те оцелят. Да, това беше едно от нещата, които ме шокираха така първоначално в тази държава. Твърдият въпрос е доста интересен. Вярвате ли в паранормални явления? Имали ли сте странни случки? Ако да, какви? Не мога да отговоря от името на Сони дали вярва или не вярва. Той е по-скоро по-рационален тип човек и може би не вярва до такава степен. Аз вярвам и са ми се случвали доста странни неща, от които когато получи въпрос, просто си казах, Боже, за какво точно да говоря в момента. Да, вярвам. Случвали са ми се странни неща, които не мога да си обясна.
имала съм и странни сънища, но нали, това може да се отдаде и на част въображението ми, но странното е, че са ми се случвали и в ежедневието, когато най-малко съм ги очаквала. Случва ли ми се момент да се фокусирам, кое точно не би било, не би прозвучало като все едно съм нали, изперкала и така нататък. Случва ми се да ме заговарят хора, които после буквално изчезват, смисъл изпаряват се. Случва ми се да виждам разни интересни фигури, все едно чак пред дома ни. Но не знам, все още не съм сигурна колко е част от въображението ми, колко не са някакви неща се случват. Но основният въпрос, вярваме или не, за Соня не знам, аз определено вярвам. Следващия въпрос е по-скоро така, искане, би го казала, да направим лайв заедно с Сони. Окей, аз по принцип не съм огромен фен на лайфовете, тъй като знаете, че двамата той предпочита да говори на корейски, аз предпочитам да говоря на български, би било трудно за превод, но ако наистина има такова желание, можете да ми споделите отдолу в коментарите, но ако наистина има такова желание, ще направим един лайв, може би съвсем скоро време, когато отново сме заедно и може да ни зададете всички тези въпроси, които в момента на това видео примерно ви хрумват, които не сте ни задали. Ще помисля как точно ще се случи това с превод в ефир, но има как да стане, така че ако има интерес, който можете да ни заявите в коментарите или с един палец нагоре, ще помислим по въпроса. Така, шести въпрос е малко по-сериозен. Хареса ли ми работата в Hagwon? Първо, май трябва да обясним какво означава Hagwon за хората, които не владеят корейски. Най-просто казано, Hagwon са школите в Корея. Имах Hagwon за всякаква възраст, по всекъв предмет, дали било език, математика или някакво хобби и така нататък. И за запознатите, работата в Hagwon изобщо не е лесна. Тези, които следят канала от по-отдавна, знаят, че моята първа работа в Корея беше точно да работя в Hagwon, в който преподавахме английски на предимно деца и първи до втори клас ученици. Дали ми е харесала работата? Това е доста такъв въпрос, на който не мога да дам едностранен отговор, тъй като и да, хареса ми, и не ми хареса особено много, но дали проблемът беше в самият Hagwon, дали проблемът беше в мен. Да започнем с това, че аз преподавах на деца. Моите ученици бяха 4 годишни, 5 корейска възраст и като цяло аз никога не съм се подготвила да преподавам на деца. Винаги съм си мислила, че ще преподавам на поне на по-големи ученици и като цяло опитът ми с деца не беше толкова голям. Това беше едно от нещо, което ме затрудни, но постепенно се свикнах с децата, те много ме харесаха като техен учител, аз много си ги харесвах и това може би беше проблем така първият месец. След това, по отношение дали ми е харесало или не, първо проблемът май трябва да започне по-далеч. Първо, ние с Сони работехме в един град, но този град не беше този, в който живеехме. Следователно, отиване и връщане ни отнемаха около 50 минути с кола. Понякога ставаха и по един час. И това, когато е в рамките на месец-два, не ти се отразява толкова много, но когато работиш вече над една година, доста уморително почва да въздейства върху организма. После, заради това, че аз трябваше да пътувам и бях с Сони, от нормален работен ден 8 часа, на мен ми се събираха някъде около 11 часа работа. Тоест, нормалният ден беше 9 часа, като сложим времето, в което бях предварително преди всички други на работа, заради пътя се получаваха около 11 часа и това също ми подейства доста стресиращо и уморително. Условията в нашия Hagwon бяха сравнително по-приемливи от тези, в които съм чувала на други ютубъри, които са работили в Hagwon и направо тръпки са ме побивали.
Нашият беше добър, условията бяха добри, колективът ми беше уникален, все още сме приятели, се чуваме редовно, но общо взето имаше много фактори и дори съм си мислила да направя специално видео по темата защо напусна, защото като съм си в България за толкова дълго време, значи не работя в момента. Защо напуснах тази работа и какви бяха причините, но тъй като това видео ще стане доста дълго, мисля да направя едно специално само по тази тема и тогава ще ви разкажа повече. Така че приключвам с темата, отговорът ми е и да, и не. И последен въпрос за това видео. Как реши да отидеш в Корея? Отново за тези, които ни следват по-отдавна, знаете, дори в днешното видео го споменах, че аз бях фенка на тази държава, много преди се запозная с Сони и винаги съм искала да я посетя, но като турист определено. Никога през главата ми не е минавало, че аз ще живея там, тъй като не всичко е... Предполагам, няма защо да ви обяснявам, дори не всичко е толкова перфектно, колкото изглежда по филмите, сериалите и така нататък. И живота там не е лесен определено. Да, държавата е много хубава, страхотен стандарт на живот, заплатите са добри, всичко е, повечето неща са хубави, но като цяло е доста стресиращо, особено за европейка и то българка, която ние сме по-свободен тип хора. Ние сме свикнали да създаваме приятелство буквално от нищо, ние сме свикнали на по-свободен начин на живот и там е доста стресиращо. Така че аз, осъзнавайки всички тези неща, никога не съм мислила, че ще отида да живея там, но винаги съм искала да я посетя като туристическа дестинация. Така че причината да отида да живея в Корея е единствено и само Сони и това да бъдем заедно. Определено няма и какво друго да кажа по темата, защото аз бях доволна и от живота ми в България, но и също бих могла да избера някоя европейска дестинация, ако беше само по-егоистични причини. Отидох там да живея, защото иска да бъда с Сони. Той на този етап не беше готов да се премести в друга държава, имаше доста неща за завършване и той, освен да кажа любовта и тук да хвърчат някакви сърчица около мене, няма друга причина, поради която да отида, но не съжалявам. Окей, съм с него, определено не се чувствам като емигрант, тъй като аз там си бях започнала и работа, сега когато се върна, евентуално пак ще започна. Харесвам дома ни, харесвам живота ни, липсват ми изключително много батаричем, нашите котки, семейство ме приема и обзето доволна съм, но ако някой ден може да пробваме да живеем на друго място, защо не? Така че отговорът е, отидох в Корея заради Сони и нашата любов. Това бяха въпросите. Опитах се да отговоря максимално бързо и стегнато, за да не губим време и видеото да бъде все пак приятно за гледане. Някои въпроси, както казах в началото, на някои въпроси не съм отговорила, тъй като бях свързани повече с Сони, искам той да си даде мнението по въпроса. Така че ако видеото ви е харесало, дайте един палец нагоре, пишете ни в коментари, последете ни в Instagram, където може би евентуално ще пусна и второ запитване за въпроси. И ако нещо ви е хрумнало по време на видеото, може там да ни пишете. И абонирайте за канала, ако още не сте го направили, безплатно е, много ще се радваме. Ако ни последвате, защото ще покажа, че има интерес. И до скоро виждане! Чао-чао!